Здравейте, аз съм Наум Шопов и днес с нашите приятели от Операция Плюшено момче и Кока-Кола ще изненадаме един от талантите на организацията. Днес ще се срещна с Камелия, ще си поговорим за нейните амбиции, за нейните желания и за това как всеки от нас може да направи своята коледна добрина, но тя все още не знае за това нещо, затова нека да изненадаме. Добър ден! Здравей, Камелия! Приятно ми, аз съм Наум. Камелия, приятно ми. Как си? Добре. Радвам се да те видя. Днешната ни среща е посветена изцяло на тебе. И на твоите мечти, на твоите желания, на твоите амбиции. За всичките тези неща искам да си поговорим днес. Добре. Искаш да започнеш ти? Аз съм Камелия. По принцип съм от Монтана. Първи курс съм вече в Великотърновския университет. Студентка съм. Като паралелка връзки с обществеността. Супер. На този етап ми харесва, нали? Готино е, ново е, хубаво е. Хубаво е, да. Интересно и е много разнообразна специалност. Нещо. Как ти хрумна? Седнах един ден просто пред лаптопа и разглеждах най-различни професии. Прозвуча ми така доста интересно, нали, много. И просто си казах, това искам да е край. Искаш да се занимаваш и с реклама, нали така? Може би нещо свързано с благотворителност. С благотворителност искаш да се да занимаваш, добре. Понеже съм израснала в такава среда и, нали, за децата като цяло е хубаво да знаят, че има добри хора, които наистина са готови да помагат. Супер. Много ми се иска, ако има едно нещо, което хората, които ни гледат, могат да вземат като една есенция, е, че добрината е нещо, което се учи, нещо, което се възпитава и нещо, което се търси. Никога не можеш да излишно да направиш на някой добро. Например, дали ще бъде на това да помогнеш на някой възрастен човек да пресече улицата, на някой незрящ или каквото и да е било, или да се поемеш, да се занимаваш с някаква благотворителна инициатива. Ти, какво мнение си? Аз съм на същото мнение, че трябва да правим добро, защото на първо място сме хора, което е най-важното, нали? Това е най-важната човешка черта, да бъдем хора и най-вече да си помагаме. Но не е нужно да си помагаме само когато трябва. Нека да бъдем всеки ден добри, по-често добри и да правим на останалите добро. И сега за финал на нашия хубав разговор, много ми се иска да запишем едно видеопослание на хората, които са гледали нашата беседа и да ги подканим да се включат и да подкрепят Операция Плюшено момче, но да го направим с телефон. Добре. Така. Здравейте, аз съм Наум Шопов, това е Камелия Георгиева и заедно направихме един много хубав разговор по покана на Кока-Кола и Операция Плюшено момче. Поговорихме си за мечтите и за амбициите на Камелия, но това, което искаме да ви кажем и това, което искаме да направим с това видеоподслание е да ви подканим да подкрепите Операция Плюшено момче, защото един дядо Коледа не стига. Един дядо Коледа не стига. Продължавайте да разпръсквате добрината и ви желаем весели празници. Весели празници!